3, 2, 1. И завръщаме Майнкрафт в канала. И то с Craftsman 5, с всички нови блокове и ново всичко. Така че сега нека започваме. Правим си... Знаете ли какво? Чакайте. Ще направим един туториал на една супер готина къща, която аз измислих. Така, сега нека да започваме. Ще ви трябва кварц блок. Само да го намеря. Тук някъде трябва да е. Да, ето го и блок. Кварц. Ще ви трябват също така. Мисля, че дъбови дъски бяха. О, не бе. Не, това не беше ли смурч, бе? Ага, не, смурчови дъски. Тези дъски ли бяха? Дъски от смурч. Ей, бе. Тези ли бяха? Да. Има и леки шейдери. Ако не сте забелязали. Смурчова фиданка. Не бе. Тотем на безсмъртието. Какво прави по... Смъртието. Така. За сега ще ви трябва... Не, чакайте, ще вземем и кварцови стълби. Кварцови стълби. Ще вземем саксия. И цвете. Какво е това цвете, бе? О, това цвете изглежда много добре. Да го сложа в саксия. What? Това изглежда мега яко. Вау. Така. Сега нека да започнем. Първо правите... Ще се отдалеча малко така. 10 блока. Ето така. Така. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Аре, ще ги направим 15, 11, 12, 13, 14, 15. Да, сега тук правите 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И сега го запълвате да стане квадрат. И за сега трябва да изглежда по ето този начин. Сега правите 5 блока. Е така колона. 4 ще го направим, защото не става много високо. Но то трябва да е много високо всъщност, така че ще го направим 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И сега свързвате. И за сега трябва да ви се е получило по ето този начин. Сега правите още 9 блока насам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
сега правите абсолютно същото. Правите един квадрат така. И сега издигате само с... не, чакайте. Тук това го махате. Издигате с 3 блока. И става точно ето до тук. Трябва да стъпчат 2 блока тук отгоре. И свързвате ето така. Слагате кварцови стълби така тук. Сега правите 3 блока така. И сега правите и тук колона. Свързвате и тук по този начин. И трябва да се е получило ето така. Ето тук. Чакайте сега. Как изглежда? Как ще изглежда като го махна? Ми изглежда добре като го махна, така че може би ще махна блоковете. И ще оставя само стълбите. И тук на крайчетата накрая ще направим само ето така и стълбичка. Сега тук запълвате с дъски от смърт. Бам! Тук вече имате подът. Тук ще го направите. Тук ще направя втори етаж, който да е 4 блока така. И сега правите и другите колони. Но всъщност, да. Довършвате колоните. Чакайте да спим. Не бе, не лекло. Абе, какви мискликове правя? Къде е гъто? Легло. Много мискликове правя. И защо тук има интервал или на мен не се строи? Черно легло. Няма значение, просто някакво легло. Така. Готово. Сега нека си блок кварц да направим ето така.
и довършваме колата. Сега нека направим и тук от дъски. И така, хора, вече направихме и тук от дълбови дъски. Но отгоре ще запълним вече с кварц. Защо ли? Защото това е като цяло тавана на къщата, най-горната част на къщата. И трябва покривът и да е от кварц, а не от дърво. Виждали ли сте такъв покрив изправен от дърво? Не сте. Така. Така. Ето как трябва да изглеждате, да ви изглежда къщата за сега. Сега тук скопавате наред така. И сега ще се върна, когато го направя. Така, сега копаете 3 блока на така. И ще се върна когато. И сега, както виждате, имаме изкопани 3 блока надолу и 2 блока надолу са направени от кварц. И сега трети блок го запълваме така от кварц. Може би се сещате какво ще направим след като напиша това. Да, сам с тези две букви сигурно някои се сетиха. А именно ще направим басейн. И ето, имаме басейн. Хуа. Така. Сега фюа. Хоп-хоп. Сега. Мисля това да е за този епизод. Къщата ще я продължим в следващия епизод, защото наистина е грамадна.
И да, надявам се видеото да ви е харесало. Чао и до нови срещи!